Напълно обзаведен тристаен апартамент под наем с прекрасна панорама към Витоша от хола и от кухнята с южно изложение. Жилището е напълно обзаведено с най-висок клас материали, предлагащо 2 спални, просторна баня с тоалетна, още една тоалетна с мокро помещение и санитарен възел. Холът е южен с панорама към Витоша и просторен. Жилището е обзаведено качествено с мебели от магазин Комо. Може да погледнете каква прекрасна тераса и панорама към Витоша имат. На разположение са всичките необходими електроуреди. Имате също така 2 големи телевизора, един от които е чисто нов, и диван с лежанка. Втората спалня е също с климатик Mitsubishi. Ако това жилище представлява интерес за вас, моля, свържете се с нас.